Добър вечер! Усмихна ни се днес слънцето, но от утре отново дъжд и силен вятър. Виждате, в областите Благоевград, Смолян, Кърджали и Хасково е обявен оранжев код заради очакваните дъждове и бурни ветрове. В Източна България вятърът ще е силен и там е обявена по-ниската степен на опасност – жълт код. Още сутринта в западната част от страната ще започнат превалявания, които до вечерта ще обхванат и крайните източни райони. По-интензивни ще са валежите през деня в Рило-Родопската област, а през нощта е в югоизточната част от страната. Атмосферното налягане ще е по-ниско от средното за месеца. Облачно, мъгливо и дъждовно ще е времето в планините. По върховете на Рила и Пирин ще вали сняг. Значителни количества, надхвърлящи 30-50 литра на квадратен метър, се очакват над Рило-Родопската област. Вятърът по билата ще от юг-юго-исток бурен, на моменти и ураганен. След преминалия студен атмосферен фронт над по-голямата част от Балканския полуостров облачността намаля. Над западната му част започна ново заоблачаване. Утре на полуострова ще бъде облачно с валежи от дъжд в южните райони, придружени от гръмотевици. Дълбок атлантически циклон е причина за облачното и дъждовно време на британските острови и в Западна Европа. И на централноевропейските страни ще превали. В Италия валежите от дъжд постепенно ще спират. В най-северните райони на континента валежите ще са от сняг. У нас в петък преди обяд в югоизточните райони все още ще превалява, а от запад облачността ще намалее. Вятърът ще отслабне. В събота ще преобладава слънчево време. Сутринта на отделни места ще има мъгли. В неделя ще има разкъсана облачност. В понеделник по-значителна облачност ще има над западните райони. Превалявания са малко вероятни. Това беше прогнозата за времето. Приятна вечер!